Днес по решение на управителния съвет на Сдружението на общинските болници е определен денят за провеждане на протест под мотото «Спрете унищожаването на общинското здравеопазване». Пред мен е декларацията на Сдружението, която е така доста дълга, но искам да заявя, че основните искания, които всичките лечебни заведения, общински лечебни заведения искаме от държавата, това е да бъдат преведени 30 милиона лева от държавния бюджет за укрепване на общинските лечебни заведения, да се актуализират цените на клиничните пътеки, тъй като те са въведени през 2007 година, когато минималната работна заплата беше 180 лева, а от началото на тази година тя вече е 510 лева. Всичките знаеме, че основният паричен поток при нас е от извършена дейност, изплатена от РЗОК, така че при тези цени на клиничните пътеки към момента ще изпадем в сериозно финансово затруднение. Другото искане е да се изплати над лимитната ни дейност. Не може да има лимити в лечебни заведения, т.е. някой да определя колко пациента да приемаме. Към момента при нас няма върнати пациенти, нуждаещи се от болнична помощ, но НЗОК ни дължи вече близо 160 хиляди лева за извършена и неразплатена дейност. Сдружението на общинските болници иска да се проведе един дебат относно реформата в здравеопазването с ясни послания, с ясни правила. Тоест, ние държиме да има реформа, но тя да бъде въведена след проведен обществен дебат. Този протест се подкрепя от Български лекарски съюз и от Сдружението на частните болници. Българският лекарски съюз излезъл с декларация в подкрепа на нашите искания и давам думата на доктор Тренева да изчете декларацията на Български лекарски съюз. Скъпи колеги, уважаеми дами и господа, в условията на създалата се криза на доверие в здравната система, Български лекарски съюз подкрепя протестните действия на Сдружението на общинските болници, организирани на 15 януари 2018 година. Български лекарски съюз припомня своята принципна и последователна позиция, именно, че здравето е капитала на една нация, основна ценност и приоритет, част от националната сигурност на всяка държава. Липсата на единна политика, ориентирана към устойчиво здравеопазване, което да отговаря на потребностите на пациентите, довежда здравната система до невъзможност за правилно функциониране и поставя в опасност живота и здравето на гражданите. Недостатъчното финансиране на сектора, натрупаният от предходни години дефицит бюджета на НЗОК, административна тежест, предизвикана от тромава нормативна база, наложените лимити на болниците и неизплащането на надлимитната дейност, двойно по-ниският процент на публичните разходи за здравеопазване от средноевропейския, липсата на методика за остойностяване на медицински труд, липсата на увеличение в цените на клинични пътеки, дори при повишаване на минималната работна заплата 11 пъти през последните години. 2007 – 180 лева, 2018 – 510 лева, доведоха до изнемогване на лечебните заведения и до фалити на болници. Независимо от представените експертни предложения от Български лекарски съюз за промени в нормативната и законодателната база в системата, с цел подобряване условията на работа на заетите в сектора, до момента те не са взети предвид. Изчерпано е и общественото доверие към институциите, ангажирани с реформи в здравеопазването, както и към целия здравен сектор. Рушат се отделни системи на всички нива. Не се взема предвид житейския, професионален и социален статус на медицинските специалисти, което генерира голяма част от недоволството на заетите в системата медици. Невъзможността за овладяване на кризата в лечебните заведения ще ограничи крайно достъпа на пациенти до здравна помощ в засегнатите райони, което противоречи на конституционните права на хората за гарантиран достъп на всеки гражданин до медицинска помощ. Ако държавата не предприеме спешни мерки за обезпечаване дейността на общинските лечебни заведения,
Рискуваме системата просто да спре да работи. Контингентът от пациенти ще трябва да се пренасочи към областни и университетски болници, които поради лимитиране на дейността им няма да могат да отговарят на нуждите на гражданите. Работата на спешна помощ ще бъде максимално затруднена, защото линейките няма да могат да транспортират пациенти в най-близките за тях лечебни заведения. Цели райони ще останат без възможност за лечение на граждани. В условията на тази здравна катастрофа, Управителният съвет на Български лекарски съюз застава зад справедливите протестни действия на колегите и апелира за светкавична реакция на държавата относно финансовото стабилизиране на общинското здравеопазване. Исканията, направени от Сдружението на общинските болници, са следните. Първо, отпускане на целева субсидия от републиканския бюджет в размер на 30 милиона лева за финансово оздравяване на общинските лечебни заведения, намиращи се извън столицата и областните градове. Второ, спешно изплащане на надлимитната дейност за последните 2,5 години и увеличаване на цените на клиничните пътеки, покриващи масовата патология, изпълнявани предимно в общинските лечебни заведения. Трето, спешно да се предизвика дебат за развитието на българското здравеопазване, на който всяка една от заинтересованите страни да предложи цялостен модел за система на здравеопазване, позволяващ с ресурса, който страната ни отделя, да се постигнат по-добри резултати. Български лекарски съюз счита, че вече е време да се осъзнае необходимостта от обща концепция за промени в здравния сектор, за да може българското здравеопазване да бъде спасено. В противен случай пациентите няма да има къде да бъдат лекувани, нито ще има кой да ги лекува.